гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. С Анна Мария Конова. Здравейте, започва пресечна точка. Животът у нас продължава да поскъпва. А колко струва човешкия живот и спокойствие? Този въпрос си зададоха близки на жестоко пребитата жена в Благоевград, които днес излязоха на протест срещу насилието. И двете теми, които вълнуват обществото, поставяме на вниманието на нашите гости днес. Не стихва и напрежението в Близкия изток, въпреки дипломатическите сувалки. Иво Инджев, писателят и публицист, който познава процесите в региона, ще бъде наш гост. Готови сме за дискусия със седмичните ни гости, психологът Александра Алгафари, актрисата Стойка Стефанова и експертът по международна сигурност Ангел Апостолов. Първата ни тема днес. Животът все по-скъп. Българите ядат най-скъпите яйца и брашно в Европейския съюз, а за да се издържа един работещ човек са нужни 1427 лева на месец. Данните са на КНСБ, а на този фон премиерът Николай Денков успокои днес, че няма да има рязък скок в цената на тока, след като домакин започнат да го купуват на свободният пазар. Този коментар дойде след наложеното от президента днес вето върху измененията и допълненията на закона за енергетиката. Ето още от думите на премиера. Няма никакъв риск от рязко увеличаване на цените. Това обяснявам, че механизмите, които защитават потребителите от такова рязко увеличаване, защото чуваме за 2-3 пъти всякакви такива слухове, това няма да се случи. Гарантирам го на 100%. Дали ще се увеличат с 2%, може и да се увеличат, но както и друг път е става дума, могат и да се намалят. Не мога да си помисля, че за такива сериозни неща някой ще се заиграва с страховете на хората. Но истината е, че като погледнем какво прави опозицията, тя прави точно това. Да започнем от издръжката на живота. Много, малко или достатъчно ви се струват тези 1427 лева, Стойка? За София съм категорична, че тези пари не могат да стигнат. Както знаем, младите хора в голямата си степен са хора, които живеят на квартира, под наем. Наймите в София, в най-крайни квартали, започват от 600 лева нагоре. Което означава, че като си платиш наем, режийни и храна, и ще трябва да искаш и от мама пари. Видях, че сметката за 4 члено семейство, което нали, някакси кореспондира с моето семейство, е 2568 лева, което също е абсолютно недостатъчно, защото хората, които пък имат ипотеки, които са минимум 1000 лева, и като се сложат разходите за деца, знаем колко са големи, отново сумата не излиза. И като добавим и цените на продуктите в магазина, които разбрахме отново от проучване на КНСБ, че са в пъти по-високи у нас, отколкото в Европейския съюз. Александра, много или малко са тези пари? Наистина зависи от обстоятелствата на човек. В действителност, каквото казва и Стойка, ако някой трябва да плаща наем, изглежда абсурдно малко да толкова пари да стигат преди простия факт, че да, от 600 лева започват, но съвсем бързо се стига и до към 1000 лева наем дори. И в този случай една такава сума би покрила, може би, някакви основи на оцеляването, обаче в крайна сметка човек не иска просто да оцелява, ами иска и да живее. Ще му се да може да си позволи неща, които да са извън, може би, това, което е най-най-основното, за да може да се справи. Почивка, например, най-малкото. Да отиде на ресторант някой път, да отиде да си купи нещо ново. В крайна сметка, представете си, ако на тези деца им се скъсат обувките. И, или най-малкото са малки деца и на тях им се налагат и обувки често да се смеят, защото растат. Това ще да кажа, че и да не се скъсат, да. Всяка година са... И в такъв случай изведнъж се оказва, че окей, тези пари може би покриват някакви най-най-основни нужди, обаче оттам нататък, за да може да се живее достойно все пак, не мисля, че биха стигнали. На този фон пък това, което отбелязват и от КНСБ, че едва 40% от българите всъщност с доходи до 1000 лева. Т.е. те не могат да достигнат дори минималната издръжка за живот, която е необходима. Ангел? Ами аз да добавя, тук сме на едно мнение и тримата явно. Значи аз, примерно като човек, който не живее под наем, мога да кажа, че ситуацията не е много по-добра. В смисъл, когато трябва да покриеш режийните разходи за жилището, там топофикацията, електричество, всичко, в смисъл също достатъчно висок разход. И в крайна сметка, в един момент
ако новината беше казана за преживяване стигат 1400, би го приел, да, но за живот не. В смисъл, аз си го, така съм си го кръстил по по-простонародно, както го каза Алекс, фонд я съм човек. В смисъл, ако живееш без фонд я съм човек, това си е преживяване. Не, да не говорим, че му ремонт, ако се наложи да направиш, на мен ми се налага да правя ремонт. Това си е извънреден разход, който ти дори да спестяваш пари, в крайна сметка никой не знаеш точно колко може да ти, ако е спеше ремонт. Фонд и аз съм човек, ти си го перефразираш, да. Но пък разбрахме и преди дни, че Министерството на икономиката предвижда една стратегия, достъпно за всички, т.е. да се постигне такава договорка с магазините, че да могат определени продукти да се продават на ниски цени, без, разбира се, да говорим за таван или за някакви други административни мерки. С вас зачекнахме тази тема. Има ли нужда от такава мярка, Стойка? Ми, разбира се, че има хора, които са в нужда и би следвало да могат тези хора, като отидат в магазина, да си позволят основните продукти. Сега, ние не сме експерти, но винаги, когато слушаме в сутрешни блокове, експертите да говорят, казват, такава е международната, нали, пазара се определя, нали, на ниво Европа. И като отидеш в Гърция, в Германия, в Англия, виждаш, че там цените са доста по-ниски, отколкото в България, при все, че заплатите са им доста по-високи, отколкото в България. Това го показва и проучването на КНСБ, да. Че с тяхната заплата можеш в пъти повече продукти. Има да нещо гнило тук. Обаче, кой е този, който ще ни покаже? А даже го запомних като статистика, че с тази заплата, сумата, която е за оцеляване, за преживяване... Фонд, аз съм човек. Там всъщност, в България, човек, който има нужда да си купи 20 основни продукта, които са в потребителската кошница, може само 7 пъти да си ги купи в рамките на месеца. Докато ако се отиде в Испания, вече се покачваше с тяхната такава еквивалентна заплата на 25 пъти, а в Германия беше, мисля, 34. Да. Което изведнъж е много-много фрапантна разлика. Разбирам да беше ние да можем 7, пък те да могат 10, но когато е 2 пъти, 3 пъти повече, 4 пъти повече от нас, очевидно нещо не е наред и явно ще е добре да се вземат някакви мерки, за да може човек да живее, не просто да оцелява. Проблема е, че обикновеният човек го вижда това. Нали, ти като отиваш в магазина, всеки един от нас има роднини, които живеят някъде навън. Примерно, аз имам сестра ми живее в Германия, имам братовчет, която живее в Англия, и като дойде в България, казват ми, скъпо е. Влизаме в магазина и ни е скъпо, по-скъпо ни, отколкото в страните, в които живеем. И сега всеки един обикновен човек, това си прави си този извод. И излизаме супер глупаци, че въпреки, че го осъзнаваме и всички го виждаме, отсреща постоянно ни стоят едни умни глави, които ни казват, ами такова е положението навсякъде. Нали? Защото ето днес лидерът на КНСБ каза, хубаво министерство да прави мерки, обаче не там трябва да се търси причината в поставянето на етикети, а да има контрол, дали има картел между въпросните магазини, как се определят тези цени, защото дори за 5, 6 или 8 месеца да се стигне до такова намаление, няма да изкорени проблема. Аз да си се върна в моето си портфолио на сигурността, когато има такава ситуация, когато за населението средният доход не отговаря на потребностите, т.е. да не ти стига, това отваря цялата друга плеяда проблеми, за които и ние тук в студиото, и по принципи във вашата телевизия се, особено по време на избори, се казва купуване на гласове, говорихме за това, нали, за вересиите, купуване на гласове, разрастване на организираната престъпност, схеми, докато идвах тук по радиото, казаха, човек излъгал няколко души, в смисъл изтегли край да му дадат пари, един ви то ще ги финансира, ще им върне парите. Нали? В смисъл, това е всички такива проблеми се получават оттам, когато на теб не ти стигат парите и ти си готов примерно за бързо някакво забогатяване, като ти се появи това, си готов да рискуваш, което нещо, което може да е явна измама, обаче ти се решаваш да се пробваш. Чухме и премиера преди малко за цените на тока. Казахме, че президента въведе вето на закона за енергетиката. Как мислите, тук наистина ли става дума за игра със страховете на хората, както определи господин Денков, това, че цените ще се повишат, или наистина това е пряк страх, притеснение на хората, че в един момент сметките ще се качат още повече? В крайна сметка, аз не съм достатъчно запозната, но доколкото разбирам от всичко, което четох, че има някакви договори, които ние сме сключили и се налагат така или иначе да има такива мерки. Въпросът е как всъщност ние като държава общо успяваме да се справим с едно такова нещо и дали ще бъде
всички юруш на маслините сега да се възползват от гражданите с високи цени или не, това е нещо, което при всички положения би било добре да има органи, които да могат по един или друг начин да контролират. Но страха по принцип е един прекрасен начин, по който да може да се управлява мнението на хората в една или в друга посока. Защото, особено като става дума за страх, свързан с оцеляването ни, там където дали ни бърка в джоба или просто ни карат да се плашим за това как ще се справим, как ще преживяваме, защото огромна част от населението, от българите живеят от заплата до заплата. Да не говорим за колко рядко е да имат. И ако ти казва след 3 години сметките ще станат непосилни за ток, е хората да, и започва да става плашещо и в такъв случай лесно могат хората да бъдат въведени в едно вярване, че нещо такова би им попречило много. И затова аз много се връщам на нещо, което говорихме преди няколко дни. Как се комуникира с обикновените хора? Как се комуникира с гражданите? Как им се обяснява какво ще се случи точно от тук нататък, като за хора, които нямат никаква представа и нищо не разбират? Именно защото в закона, поне от това, което четох, е написано, че държавата ще поема част от цената под формата на субсидия, подкрепа, т.е. ще плаща част от сметката на хората, които се затрудняват. Тоест предвиден е някакъв механизъм, за да се омекоти шока от поскъпване, ако има такова. Но въпросът е дали ще е достатъчно и дали е правилно комуникирано с хората. Аз това имам по принцип два въпроса. Единия от къде до къде, т.е. примерно на база доход 50, да кажем инфлюр такава стойност, до 50 доход, примерно ще ти държавата ще ти покрие част от или цялата сума за ток. А ти ако изкараш 51, какво? Значи пак смяташ, не си... Смяташ, че трябва да се прецизира. Това не трябва да се прецизира по такъв начин направо. И това беше като увеличаването на пенсиите. Някой не стигаш, можеш да вземеш 10 лева повече от пенсията, за която има помощи. И пак, такива мерки, аз съм скептичен. Трябва да ги има, разбира се, помагането на най-нуждаещите се, но поначало трябва да има по-скоро политика на регулация. И тук вече аз ще си позволя да изразя някакъв известен малък скептицизъм, доколко ще се получи. Дали това, както казва Министерство на финансите, ще се получи точно така. Ще видим, защото така ли че закона ще трябва да се гледа отново и какви механизми в него ще се изчистят. Така слагаме точка на дискусията по тази тема. След кратка пауза за поредния бунт срещу насилието, този път в Благоевград, ще коментираме с нашите гости. Вие сте с пресечена точка. Ние сме в студиото с нашите седмични гости. Психологът Александра Алгафари, актрисата Стойка Стефанова и експертът по международна сигурност Ангел Апостолов. Втората ни тема. Пребита с метален крик, обезобразена и в болница. Жена от Благоевград е в тежко състояние след като беше нападната. За поръчител на деянието се подозира бившия и съпруг, а днес близки жители на града се събраха на протест под надслов «Не на насилието». Няма какво да се лъжим, тя не е първата, тя е поредната и ние като нейни близки и роднини, но и като граждани на община Благоевград и граждани на Република България сме длъжни да направим всичко по силите си, така че тя да бъде и последната. Как е тя? Лекува се, лечението ще продължи още много време, месеци наред, силна е духом, успява да се задържи. Аз лично като граждани не мога да повярвам, че по улиците се разхождат хора, които са склонни да извършат и да поръчат това нещо, защото в никой няма съмнение откъде тръгва всичко и просто ние сме длъжни да сме сигурни, че ще се разнищи случая до край, защото знаем за какъв човек става въпрос. Предстои разпит на бившия съпруг, твоя баща, бившия съпруг на Стефка, но по ваши канали стигнахте ли до някаква информация, която може да бъде споделена без да попречи на разследването? Нямам допълнителна информация, имам само въпрос. Защо не беше разпитан до сега? Да. Защото буквално частици от секундата са били разликата между това да се съберем днес в 12 пред съдебната палата в Благоевград или да се съберем на гробището. За жестокото посегателство е задържан 20-годишен мъж, който днес обжалва мярката си за неотклонение, но съда не я уважи. Тук най-честият въпрос е, който си задаваме и хората питаха до кога ще се случва това, но не трябва ли да се запитаме къде бърка обществото, за да има такива случаи, Александра? Аз бих се върнала към нещо, което отново говорихме в предните дни. Как точно обучаваме децата си, как се говори на младите момчета, не само на младите момичета, защото повечето пъти тенденцията е в посока на това момичетата как да се предпазват от такива неща.
вместо реално да се възпитават момчетата в посока, в която посока на ненасилие. И за съжаление, в културата ни все още има малко един такъв стереотип, че за да бъдеш мъжкар, трябва да можеш да се биеш, че трябва да можеш да физически да имаш надмощие над другия. И има среди, в които дори и покрай случая в Стара Загора, има среди, в които се подкрепя извършителя на нещо такова, заради уж някакви обстоятелства, жертвата как сама си го е докарала и си го е причинила. А как сами може да си го докараме, ако продължим техния наратив? Как сами можем да си го докараме? Ами тук много ми е важно да кажа, че жертвата вина няма, но има обаче отговорност, особено когато става дума за системно насилие, има отговорност да направи всичко възможно, всичко по силите си да се измъкне. Доста комплексна динамиката в един такъв тип отношения и затова не е толкова лесно, защото дори преди малко и с Ангел говорихме извън студиото за това как инстинкта за самосъхранение не е ли достатъчен, за да може един човек да се измъкне от такива отношения. Ето сега, само за да не се чутят зрителите, да чуем и позицията на Ангел, мъж като присъствие в нашото студио. Точно това исках да кажа, че на мен се пада нелеката задача. Как се чувстваш ти, между другото, като гледаш такива новини за мъже, които нанасят толкова жесток побой на жени и в някои случаи с летален изход? В този случай жената е с увредено зрение и лекарите се опитват да спасят и другото й око. Ами, сещам се за дядо ми, Бог да го прости. Значи, за мен истинския мъж, какво е истинския мъж? Той работи, за да осигури прехрана. Сега, нали, вече и жените работят, но по принцип, нали, дълг на мъжа е бил да осигури прехрана, да осигури безопасност на семейството си. Не той да е източник на заплаха, той да им осигури безопасност, да се грижи за тях, да се лиши от собствената си сигурност, за да защити сигурността на семейството си. И това е бил някога кода, нали, кода или кодекса за един истински мъж. И когато виждаш един такъв човек, един такъв случай, ти не можеш да кажеш срамувам се, че съм мъж, но това не е мъжко. Ти какво доказваш с това? Но продължение, както и разговора ни с Алекс, ние трябва като общество да се замислим от една страна. Тази прословута Истанбулска конвенция, която не беше предпазена. Добре, смисъл, тази не жена или... не беше приятна. Тази жена, нали, за която сега става дума, или прокурорската съпруга преди една седмица, която падна по стълбите. Когато един такъв документ, ако го покаже пред мъжица, ще помогне ли по някакъв начин, реално? Или ние по-скоро трябва да мислим в друга посока. Обществото да се промени още от малки, отново в продължение на Алекс, да се обучават на момчетата, че не е мъжко да биеш момичето. Това не те прави по-голям мъж, не те прави по-голям мъж. И съответно и момичето, че ако гаджето ти е лошото момче, големия мъж на квартала, нали, този от който се страхуват за всички, защото той ще ги пребие, ще им потруши витрините. Защото аз съм имал проблем с гаменско насилие. Как се измъкна от тази ситуация? Из полиция, този първо с детски психолог и с полиция, после. Ти защо не отиде да се биеш с тях? Защото не се решават така нещата. Защото, примерно, аз първо може би ще чака да ме набият едно, ако не ги издебна в гърб, после сума ти проблеми ще си. Но най-малкото, че това не е начинът, по който да решиш проблема. И вече в този случай за защита на институциите, там се взеха мерки доста бързо и качествено нямаше. Но все пак това бяха още деца гамени, смисъл, не бяха израснали да се превърнат в нещо повече. Но това е основният проблем, че жените също трябва да знаят, от една страна момчетата, че не е окей, но и жените, че това не е героично да стоиш, да приемаш стоически подобно поведение. Че ти носиш отговорност не само пред себе си, ами дори пред децата си, които имаш. Примерно съпругата отново на прокурора, нали, смисъл, която падна по стълбите, нали, нейната версия. Така каза, че не си изпълни. Значи имаш от една страна син, който достатъчно проблема с закона, вече да не влизаме в подробности. Имаш и дъщеря, която е подала сигнал. Ти какво послание даваш към дъщерята? Че това не е проблем. Имаше и една преди време фолк певица, съжалявам, не им знам много добре имената. Имаше някакво нещо такова, беше пострадало с Мария, ли се кажеш, не мога да кажа, по същия начин. И после беше подала жалба, после изтегля жалбата, ние така си живеем. В смисъл, ние така побиваме се. Той мъже и 2 метра човек, не, такой, побиваме се. И това също побиваме си, ми такива новини, които се казват, нали, понякога шеговито, аз съм срещал в жълти издания, еди кой си побивал някой. Това омаловажаване на самото поведение, побивал го, това също вкарва достатъчно проблеми. Въобще проблем е сериал. Да. За мен все още в обществото има голяма толерантност към домашното насилие и все още се смята, че това е нещо там
тяхно си семейно си, в което не трябва да се месим, но все пак има и положителна насока в това да има и нетърпимост. И самия случай в Стара Загора, и днес протеста, и слушай с Дебора от Стара Загора, в която цял България излезе и каза не на насилието, е един много добър сигнал. На мен много ми се иска да кажа за зрителите, които са в такава ситуация в момента, че съществува една категория на насилието, която може да, в която ако жертвите попаднат в тази категория, са близко до летален изход от ситуацията с това насилие. И това е, ако в дома насилника има оръжие, ако жертвата забелязва, че да кажем преди 2 месеца е удрил само един шамар, обаче след това започва няколко шамара, след това почва токати, накрая почва да е души. Това е сигурен знак, че може да се стигне и до убийство. И не бива да си мисли жертвата, че да, той сега така, аз защото го предизвиках. Нали, просто трябва да се абстрахира от тези неща, да се абстрахира от финансовото си положение, от това да мисли къде ще отиде да спи. Защото законът е уредил, че когато в едно семейство има насилие, насилника е този, който напуска дома, независимо дали е негова собственост или не. И много се надявам, наистина много се надявам, все повече служителите на МВР да обръщат внимание на тези случаи и да не се чака телевизията да разгласи случай, чак тогава евентуалният извършител, нали, на това деяние да бъде викнат в полицията на разпит. Някакси ми се иска полицията да е по-ангажирана, да отговаря на всеки един такъв случай, па макар и той да е фалшив. Знаем, че има примери дори в Франция, именно за да се чувстват по-сигурни жените, когато подават сигнал, се обучават специално полицаи или отиват да споделят за травмата си пред жена, защото така се чувстват по-сигурни. Не знам, Александър, като психолог, може би ще обясни в такава ситуация дали жените са по-склонни да споделят пред мъж или жена. Но въпросът е, нашите институции мислят ли за това? Защото и днес омбудсманът отново е изпратила писмо до премиера Денков с критики за новия орган, който трябва да е ангажиран с насилието. При всички положения би било по-лесно да се... При всички положения. Разбира се, че има индивидуални разлики, но най-често би било по-лесно да се споделя пред жена. Особено ако въпросното насилие не е един единствен случай, ами е нещо, което е продължавало във времето. Поради простия факт, че тогава много често всъщност дадената жена започва да възприема мъжете като заплаха. И като всъщност стигнем до въпроса с институциите, нещо, което може би звучи провокативно за някои хора, но смятам, че е абсолютна необходимост в името на това обществото ни да върви в по-добра посока. Да, когато има такъв тип насилие. Насилника при всички положения заслужава наказание. Това наказание най-често е затвор. Обаче това изобщо не е достатъчно. Да затворим един човек на едно място и да очакваме, че той сам някак си ще се превъзпита, няма как това нещо да се случи. Затова е добре да има органи, които да се занимават с превъзпитаването на такъв тип хора. Защото има и в щатите особено, има такъв тип терапевтична работа с извършители на различни престъпления, където като се работи с насилника, в крайна сметка, когато излезе от затвора, има шанс това нещо да не се повтаря, а не просто да се озлоби от това, че дълго време е седял някъде затворен. Мисля, че и тук институциите... Да. Само това, което е точно не трябва да се допуска да закърнява инстинкта ни за самосъхранение. Не трябва, както с подкрепа и на своя, което каза, не трябва някакви социални фактори, възможност, нали, без пари да остане. Това трябва да ни е водещия инстинкт, това води до нашето оцеляване изобщо като вид в природата. Дори не само за хората. Инстинкта за самосъхнение, той трябва винаги да бъде водещ. Благодаря ви за днес. Утре продължаваме с следващите ни теми. А сега е време за кратка пауза. След това в студиото влиза Иво Инджев. Готови ли сме за по-сериозен отговор на конфликта в Близкия изток? Ще разберем от неговия анализ. Вие сте с пресечена точка. Все повече се засилват притесненията от разрастване на конфликта между Израел и Хамас, а след посещението на американския президент Джо Байден в Тел-Авив, тази нощ се очаква той да се обърне към нацията специално изявление от овалния кабинет. Анализът сега от публицистът и писател Иво Инджев, който познава и следи събитията в Близкия изток добре. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Правя го от повече от 40 години.
Със сигурност знаете как такъв да, процесите там. Аз си спомням, че на времето в БТА се шегуваха с мен и кажи нещо за сектора газа. Нали, защото непрекъснато коментирах тази тема, беше актуална и тогава. От тогава до сега какво се промени? Ами, много неща, между другото, се промениха и това е хубаво, че ме питате, защото се създава впечатление, че едва ли не няма нищо ново. Не е вярно, имаше мирен процес. Организацията за освобождение на Палестина практически се помири с Израел. Така се създаде автономията на Западния бряг, която е международно призната. Хората забравят, че това е легитимното представителство на палестинците, поради което аз съм противник и съм писах и в блога си. Не може да се говори за арабско-израелски конфликт. Не е вярно и не е правилно. Нито пък за палестинско-израелски, защото има и други палестинци. При това ивицата Газа по територия към три пъти по-малка от Западния бряг и не е международно легитимирана, така се каже, за разлика от администрацията на президента Махмуд Абас, който е наследник на онези, които водеха преговорите. Арафат получи награда, Нобелова награда за мир заедно с Ицхак Рабин, министър-председател на Израел, за това, че постигнаха мирно споразумение помежду си. Те бяха сега и на крачка, като че ли от някакви мирни разговори, но всичко пропадна с този атентат. Една от основните причини за, според мен, атаката на Хамас, които усещаха, че нещата отиват натам, все повече и повече арабски страни да влезат в отношения с Израел. Знаеме за Саудитска Арабия, че бяха в напреднал стадий на преговори с Израел за помиряване, така да се каже. Но всичко към момента замръзна. Последната новина оттам е, че се върна назад. Се върна назад, да. Ще говорим и за това. Последната новина, която дойде, е, че Израел са убили един от лидерите на Хамас. Какво ще последва от тук нататък? Защото те заявиха, че ще изкоренят Хамас. Възможно ли е това? Очевидно е, че за предпочитане от израелска гледна точка да бъде обезглавявана Хамас, отколкото да се дават цивилни жертви. Видяхме какво стана с тази бомбардировка, при която се оказа, че всички отначало много лесно глътнаха версията на Хамас за това какво се е случило, но със всеки изминал ден все повече и повече доказателства се трупат, че не израелската страна е изстрелила ракети, която да убие цивилните в болницата. Мистерия е точно каква е ракетата, но във всеки случай вече три държави се ангажираха с това твърдение. Самия Израел най-напред, след това президента Байден каза, че това го е направил другия отбор. Другия отбор, но пък казва, че все пак трябва да отговарят Руши на въпроси. Руши Сунак, което е премиера на Великобритания на път за Израел, също подкрепи на практика тази теза и ако трябва да го цитирам, може би леко перифразирано, да вярвате на лъжите на Хамас е също като да вярвате на лъжите на Русия или на Путин. Президентът Байден сравни случилото се на 7 октомври с атентатите от 11 септември в Америка. До вечера се очаква и негово изявление към нацията от овалния кабинет. Нещо, което се случва изключително рядко. Знаем, да, че Джордж Буш използва именно овалния кабинет, за да обяви война срещу тероризма. Какво да очакваме така ние сега? Рядко използват американските президенти това свое правомощие. Примерно президента Тръмп го използва се по-скоро за разчистване на вътрешно-политически сметки. На два пъти, 2019 година се бореше от овалния кабинет в подобно обращение с демократите по въпроса за бюджета. 2020 година, след като вече загуби изборите от Байден, пък направи обращение как ще има сега COVID-ваксини. От Байден очакваме той да демонстрира и да покаже, че Съединените щати са световният лидер на демокрацията и пазителя на мира в света, ако мога така да се израза. И за това ще говори за двете основни кризи в момента, които безпокоят американското общество и, разбира се, света, онази част от света, които се интересуват. Каква може да е ответната реакция на Америка? Дали ще видим само инвестиране на средства? Ще конкретизира, или ще изпратят сили? Аз смятам, че по-скоро ще конкретизира. Едва ли ще има някаква бомбастична новина от гледна точка за промяна на американската политика? Или намеса, той достатъчно вече, че два американски самолетоносача се приближиха до района на кризата към Средиземно море. Това е предупреждение, разбира се, преди всичко към Иран да не е да не си позволява да си мисли, че ще може да с пряка военна сила да се намеси в конфликта. Иран покровителства на Хамас, но там нещата са сложни, защото все пак Хамас е сунитска организация, докато Иран е лидер на
на шиитското малцинство в световния ислям. Но така или иначе, американската демонстрация е много важна. Да знаят всички, че Съединените щати стоят твърдо зад Израел, както и зад Украина. Между другото, за Украина също е много, много важно. Ще остане ли на заден план Украина? Не, там е цялата работа. Това се опитва пропагандата на Путин да внушава, че ето сега потриват ръце. Във връзка с тази криза Запада ще пренасочи усилията си, няма да има сили и средства. Буш вече е опровергавал, така да се каже, в движение на крак подобен тип твърдение, но сега според мен ще развие една цялостна теза. Според предварителната информация говорим за едни нови 60 милиарда, които той ще поиска долара от Конгреса да се отпуснат за Украина. Това е много-много солидна сума. Тя е истинска контратежест на разходите, които Русия хвърля за война. И това ще бъде една гаранция, че няма да се случи това, за което се надяват в Москва. Че Запада се бил уморил, че вече нямало да подпреме. Това е любима мантра и теза на хората, които също така поделят фалшивата теза за другата гледна точка, че убийците и жертвите имат право на една и съща гледна точка и по медиите. По пътя към Тел-Авив Байден трябваше да мине и през Йордания, да, за среща, която обаче се отмени. Какъв сигнал беше Йордания това? Йордания е един от най... Как да кажа, ако тази дума може да бъде употребена по отношение на арабски взрък... Скъса ли се първия опит да се търси някакво Йордания примирие? Йордания е един от най-лоялните арабски партньори на Израел през годините. Дори тогава, когато още нямаха дипломатически отношения. И това, че Йордания направи този жест, само показва до каква степен е разтърстващо, има разтърстващ ефект онова, което направиха от Хамас, екстремистката им операция. Умерените арабски режими се опитват да омекотат ефекта от това и да не позволят на собствените си екстремисти да се хванат за евентуално тяхна погрешна стъпка и да бъдат обвинени в това, че подкрепят Израел срещу техните братя и сестри. Между другото, братята и сестрите в арабския свят отдавна не са толкова братски и сестрински отношенията им помежду им. Никой, за тяхно съжаление на палестинците, практически никой не ги иска. Каква е вашата прогноза за развитието на конфликта от тук нататък? Знаем, че утре петък, да, от петък трябва да се отворят хуманитарни коридори през Египет. Особен ден за молитви в ислямския свят, да. Както е събота за Израел, между другото. И затова, когато предричаха, че в събота ще започне настъплението на израелците, аз казах, не, да, това няма да се случи точно в деня Шабат, когато религиозните евреи дори си изключват телефоните. Нали, говорим за комуникация. Вижте, не може да се направи точна прогноза, защото аз не съм сигурен, че самите израелци имат много ясен план какво да направят. Те действат, ето, както виждаме, ликвидират лидери на Хамас, опитват се да обезглавят екстремистското ръководство, защото да не забравяме, че фактически там 2 милиона, 2 милиона и половина палестинци в Газа са също заложници. Те са заложници на една екстремистска организация, които... И са мирни хора. Която взе властта от движението Фатах, което е основният гръбнак на движението за освобождение на Палестина. През 2005 година, 2006 година се наложиха със сила и по изключително брутален начин се отнесеха със собствените си палестински предци, така да се каже, по отношение на борбата срещу Израел. Ще наблюдаваме в развитие всеки ден и час, да, буквално може да промени събитията и ситуацията. Следят ситуацията, вижте, Израел е изключително наясно с това какво се случва. Аз даже си мисля, че те знаят и точно къде могат да нанесат удари. Проблема е, че Хамас се крие за цивилното население. Това е основният проблем, както видяхме. Да, това е основен проблем. Разбира се, там под болници, под училища, под жилищни сгради се купаят тунелите. Там чули се сме, че има много тунели. Много ви благодаря те се похвалиха с това сами. Те пуснаха видеа. Благодаря ви за този разговор. Ще следим какво ще се случи. Ще следим и с интерес обращението на Обама, защото наистина... Не на Обама. Обама, на Джо Байден. Благодаря ви много за този разговор. От нас хубав и усмихнат ден. Ще се видим отново утре след новините в 16.